днешния епизод ще видите. Всичкото нагоре, той ми изневерява, той отива с другата жена. Там, ко прави се, кишли, ко прави, не знам. Казваш ли да Това го приятелка напиваш? изяде ми, той ми изяде. Пак не малко, ма! Ти си при него. Моля ви се, кажете на жена ми да се успокои. Каквото иска си всичко правих. Манджа ли беше, чугото ли беше. Ама да. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладви и ще обявим спор за родителски права и издръжка. Майката, която е ищец в процеса, твърди, че бащата не интересува от детето. Казата отрича и заявява, че си иска детето. Твърди, че ищцата многократно му е изневерявала, включително и с негови приятели. Ще разберем подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Добър вечер, аз съм Жоро Игнатов. Подадоха ми сигнал от село Педелеево. Нека да се запознаем с жената. Добър вечер, аз съм Жоро Добър Игнатов. вечер. Здрасти. Аз съм Ти ли си тати? Нина. Аз съм Нина. Какъв е случая, в който Ами, господин прокурор, моя мъж, моя хубав мъж, дето имам аз, ми дава 1 лев на седмица да взимам аз на децата храна и памперси. Това за мен не е добре. Всичкото нагоре, той ми изневерява, той отива с другата жена. Там, ко прави се, кишли, ко прави, не знам, не изневерява. Пускам жалба, господин прокурор. А къде е той? Ето там. Там е. Това дъщеря ви ли? Това моето момиче 1 лев ми дава за памперси. Вижте как голям гъс има. Как ще правя аз с 1 лев? На колко е? На месец и половина. Нека да се запознаем с новата двойка, с бащата. Ето ги, ето. Добър вечер. Ето ги, Жена безсрамни. ми подаде сигнал. За какво? Що се Аз тръпваш, не бе? трябва да Сам кажа мен за ли, какво. Ти ми кажи какво става. Чакай малко, ме. Вярно ли е, че вие заверявате на жената? Да. Това ли е новата ви жена? Много да се правиш, си на отворен, бе. Що така се правиш? Ти Бяга да си била жената. Ако може, ако може без агресия. Сега. Да си била спрете се. способна да си го държиш. Моля ви се, нека да говорим. Виж, седе без спор. А, ти си Господине, университет. моля ви се, без 1 лев ми даваш за годината. моля ви се, спрете се.